Първият абонамент ще на И слушахме концерт на Д2 в спортната зала Вин и ще каза, моля пеш така Николай. Нали, как се обърнаха нещата след това, с къде отидох, но тогава Май не са пишете. Стояхме с моята банда, която бяхме силите там, Джими Хендрикс и тия неща, Калария Дорс, и чухме Д2 в залата и всъщност няколко години след това, 3 или 4 Николай аз вече бях в Д2. Терзиев. А ти как се чувстваш, когато имахте такъв старт? Той е толкова шеметно това, което се случва, че... Николай Терзиев. На всичко, което се случва. Това внимание от хората. Изведнъж толкова голямо. Макар че аз преди това съм имал Рекдолс група, която също е била известна софийска. С Митко преди това свирихме в ЕС. 90 и 91 и 2 година бяхме заедно. Училищна група имахме заедно. Така че съм бил много по сцените, но този шемет